самия край на лятото миналата година, буквално извън сезона на откритите автомобили, във Франкфурт беше показан новия кабриолет A3 на Audi. Хората от Инголстад го представиха като стилен, спортен и елегантен автомобил за всеки сезон. Екстериорът на Audi A3 кабриолет 2014 е в стила на последното поколение на A3. Решетката пред радиатора Single Frame е огромна. Фаровете с градени дневни LED светлини са по-тесни. Като опция те могат да бъдат от светодиоди. В предната броня вече няма светлини за мъгла, но отворът за въздух е по-голям, а сплитърът по-добре разпределя въздуха и по-силно притиска предната част на автомобила. Праговете са с по-голям страничен ръб. Задната броня е нова, а стоп светлините с форма на обърнат триъгълник са от светодиоди. Коефициентът на челно съпротивление е 0,30. Новата платформа MQB, която се ползва и от другите версии на модела, е причина габаритните размери да претърпят сериозни промени. Спрямо до сега предлагания кабриолет, новият автомобил е по-дълъг с 18, по-широк с 2 и по-нисък с 1,5 см. Междуосието е с 2 см по-дълго. Това е увеличило както мястото в салона, така и обема на багажника с 60 литра. Собствената маса е редуцирана с близо 50 кг. Мекият сгъваем покрив се прибира в багажника напълно автоматично. Отварянето или затварянето става за 18 секунди при скорост на движение до 50 км в час. Стандартно меката конструкция е черна. За постигане на още по-добра шумо и топлоизолация, като опция от Audi предлагат между отделните слоеве на тавана монтирането на още един слой от звукоизолираща пяна и тогава е възможно покрива да бъде черен, син или кафяв. Интериорът на Audi A3 Cabriolet 2014 е осезаемо променен както по дизайн, така и технически. Място има както за седящите отпред, така и за пътуващите на задните седалки. Четирите седалки са нови, с ясно изразени странични опори. Тапицерите са текстил и алкантара, но като опция може да се поръча и кожен салон в различни цветове. Като опция се предлага монтирането на система за отопление на врата и главата на водача и неговия спътник. Воланът е нов, с косена долна част. Нови са таблото с уреди, централната конзола и подвижният сензорен екран на мултимедията и навигацията. В списъка с опции са включени активен круиз контрол, мощна аудиосистема Bang & Olufsen, асистент за паркиране и системи MMI, за разпознаване на пътните знаци, за сигнализиране при наличие на автомобили в мъртвия ъгъл и за предпазване от неволно напускане на избраната лента за движение. Audi A3 Cabriolet 2014 излезе на пазара в три версии – две бензинови и една дизелови, които имат системи Start-Stop. Базовата бензинова версия, оборудвана с 1,4 литров TFSI с мощност 140 конски сили и 200 Нм, има 6-степенна механична трансмисия. Ускоряването от 0 до 100 става за 9,1 секунди, а максималната скорост е 218 км в час при среден разход 5 на 100. По-мощната бензинова версия е оборудвана с 1,8 литров TFSI с мощност 180 конски сили. Максималният въртящ момент е 250 Нм, скоростната кутия е 7-степенна роботизирана S-Tronic. Ускоряването от 0 до 100 става за 7,8 секунди, максималната скорост е 242 км в час, а средният разход 5,8 на 100. Дизеловата версия има 2-литров TDI с мощност 150 конски сили и 340 Нм максимален въртящ момент. Скоростната кутия е 6-степенна механична.
Ускоряването от 0 до 100 става за 8,9 секунди, максималната скорост е 224 км в час, а средният разход 4,2 на 100. Всеки момент се очаква на пазара да бъде лансирана още една дизелова версия, задвижвана от 1,6 литров TDI с мощност 109 конски сили.